Уважаеми приятели, имам удоволствието заедно с моя приятел Иво да ви представим една невероятно интересна, уникална книга, както казва и самия автор, че книгата е бомба. Става дума за Александър Дугин, който, може би, преди да започнем да говорим за книгата Иво, ще бъде хубаво да обясним кой е Александър Дугин, тъй като това е една изключително противоречива личност в Русия. Има страшно много почитатели, но има и хора, които не го харесват и които, включително и в България, има някои известни наши журналисти, които са писали статии срещу Александър Дугин. Може би са имали предвид неговия творчески път и по-точно младежките му години, но книгата наистина е уникална, защото тя е един опит да се концептуализира бъдещето на света, бъдещето на Русия. Александър Дугин се опитва да представи една нова идеология, тъй като в книгата е ясно доказано, че както либерализма, който в момента е единствен на терена, но по отношение на комунизма и фашизма, това са идеологии, които са се срутили и фактически най-старата идеология либерализма, тя оцеляла. Фашизма не успява да се развие, той загива в младежка възраст. Комунизма, дали, издържа по-дълго време, но и той се срутва. Ти правилно каза, че Дугин е противоречива личност. Това е другото име на скандална. За съжаление, в България той не е познат. Дори тези, които са писали за него, се съмнявам, че са прочели неговото огромно и изключително задълбочено творчество. Дугин е самостоятелен интелектуален полюс. Когато ти си полюс, ти задаваш координатна система, а не се, така се каже, определяш по нея. Дугин е от този тип мислители и всякакви дребни, кухненски, провинциално-балкански мерки не му подхождат по определение. Дугин е титанична личност. Той е достоен продължител на високата, изключително високата руска, бих казал, титанична мисловна традиция, която тази велика цивилизация е дала на света. И ние имаме, така се каже, биографичния късмет, шанс да живеем във времето, което Дугин е живее и твори. Нямам никакъв смисъл да говорим дали някой се бил съгласявал или не се бил съгласявал с Дугин. Това е все едно се съгласявате с Еверест. Дали го има или го няма. Той е там. Той е най-високия, той е могъщия, той гледа над всички останали. Какво мислят мравките отдолу е последното нещо, което вълнува титани като Еверест. Както казваше баба Ванга, грамотевиците падат върху високите дървета, не върху нужниците. Точно така. Така че, но сега наистина той е атакуван по една много проста причина. Че Русия, която е една империя, независимо от това как ще се казва, е на път да се здобие със своя собствена идеология. А когато една държава има своя идеология, то тогава тя е в състояние да поведе света, да се опита да концептуализира бъдещето на света и да поведе. Тъй като в този план той винаги е бил много опасен, тъй като ако погледнем в чисто административен порядък, той освен, че е бил в различни политически формации, но той се ползва и като консултант в високите институции в Руската федерация. Самия факт, че неговите анализи, неговите коментари се публикуват в изборски клуб, да, е достатъчно доказателство, че това е човек, който включително и тези, които управляват днес Руската федерация, се вслушват в това, което говори той. Разбира се, самия факт, че той е син на генерал-лейтенант, който е бил от военното разузнаване на Русия, на Съветския съюз. Аз съм чел, че той е бил допускан до архивите на ГРУ, до архивите на КГБ. Нещо много интересно. Той е имал достъп до всичко това, което е взела Червената армия от института Аненербе, който е в Германия. И затова, ако човек погледне неговото творчество, ще види
изключително много интересни факти, които са свързани с малко известни философи, езотерици. Да речем, той в един определен момент се опира и стига до хора, които познавали и са работили с Алистър Кроули. Да. Алистър Кроули е също уникална личност. Знаем, че включително и неговата книга, книга на законите, е част от песните на Лед Зепелин. Фактически те пеят това, което е написал Алистър Кроули. Той се е докоснал до творчеството на Мигел Серано, до Рене Генон, до барон Юлиус Евола, до Ален де Бенуа, Жан, а това Първолеско и така нататък. Така че той се е докоснал, може би, до съкровищницата не само в Европа, но и в света, в областта на философията, геополитиката. Да. Аз от него, от книгите на Дугин съм научил кой е Херман Вирт. Да. Искам да кажа и това, че всъщност Дугин е едно великолепно съчетание на най-добрите традиции. Това е висша проба интелектуалец, който е изключително добре запознат с дълбините на това, което наричаме западноевропейска цивилизация и мисловна култура. Това е един от най-добрите специалисти по Хайдегер в момента в света. И влиянието на Хайдегер много ясно проличава в тази книга. Време битие стои като основа концепция в при изграждането на така речената четвърта политическа теория. Искам да кажа нещо, което на мен лично много ми направи силно впечатление в Дугин. Това е радикален мислител в най-добрите традиции на начина на радикално мислене, характерни за високата интелектуална традиция. Съвременността е известна като модерн или като постмодерн даже, което е продукт на западната култура, западноевропейската култура и цивилизация, обикновено бива критикувана в различни нейни аспекти, икономически, да речем, или проблеми свързани с упадъка на религията, с упадъка на свода от ценности, с, разбира се, икономическите претоберанси, с огромните социални неравенства, с моралния облик на човека и всъщност липсата на такъв, и дори вече говорим за епохата на транскомунизма, т.е. епохата отвъд човека. Дугин, ако се беше спрял само на този каталог от негативи и ги беше коментирал по един и друг начин, той нямаше да бъде оригинален. Има огромна литература и в ядрото на западния свят, и извън него, които се занимават с този проблем. Дугин е радикален в своята основа. Дугин казва нещо, което е изключително, и го доказва, не просто го казва, че всички тези много аспекти, многогранни, така да се каже, ефекти на западния цивилизационен модел са именно такива. Те се намират в системно единство и изграждат и са закономерен резултат от именно този тип цивилизация, което ние сега наричаме модерност или постмодерност и така нататък. И той казва нещо, което действително стои в основата като мотив за създаването на четвъртата политическа теория, че тук не можем да говорим за частична критика. Модела изцяло е порочен, казва той. В това отношение той е като един библейски мъдрец, като ескатолог, като пророк от времето на Исаия, едва ли не, който казва, че всъщност става въпрос за изначално, както казва той, изначално превръщане на една локална, регионална култура, не случайно в глобална и доминираща, и която води света към ада, ако използваме неговата терминология. Да. Нещо много важно, което мога да кажа за книгата. Значи, Иво е абсолютно прав, като казва, че той взривява. Това е наистина книга-бомба. Той взривява основанията. И либерализма, точно, и комунизма, и фашизма. От тези три конструкта започват да падат парчета. И той казва... И бих добавил и класическия консерватизъм. Точно така. Такъв, да, и той казва... Да. Всички парчета и от трите идеологии, те не са всичките лоши, те не са всичките ненужни. И когато той започва да гради новата идеология, той взима положителното, рационалното от тези срутени конструкти, които така както са направени не работят вече и не са необходими. И за това част от неговите критици казват така: да, де, обаче ти си взел тук от това място нещо, значи ти си комунист. Тук си взел нещо друго, значи ти си фашист. Други пък казват: ама ти си либерал, взел си от либерализма нещо.
Напротив, това е една абсолютно нова конструкция, защото концепцията е друга. Начинът, по който е организирано всичко това. Така че можете да прочетете и критика на Дугин. Даже аз стигнах даже до едно място, където неговите противници, и то от страна на руските радикални патриоти и така нататък, го обвиняват, нали, че първата негова съпруга Евгения Добрянова е една от основателките на ЛГБТ движението в Русия, но разбирате, по този път, когато се критикува един такъв изключителен мислител, и ние имаме щастието да бъдем негови съвременници, с това каква е била първата му жена, не е сериозно. Или че да речем, той някога в своята младост е бил приятел с Мамлеев, Головин и така нататък, които там има и непонятия, които стряскат слуха на радикалните либерали. Да, това е всъщност критиката на малкия човек. Той не случайно казва, че всъщност четвъртата политическа теория не е за малкия човек, защото, ако забелязвате, има една дори да е лицемерна грижа и в либерализма, в господстващите доскоро идеологии, и в либерализма, и в комунизма, или марксизма, както искате го наречете, и даже в национал-социализма, където са пак геройката стои някакси така на пиедестал и нововъзпроизведената романтика, те винаги се движат около съдбата на малкия човек. Други заявява абсолютно нелицемерно, че той дълбоко не се интересува от малкия човек. Малкият човек не е в състояние да прави голяма история. Големият човек, казва той, този, който е съответен на битието, а оттам и на времето, е този, който всъщност може да зададе съвършено нови исторически, политически и всякакви други перспективи. И в този смисъл Дугин, той не е плашина на малките хора, които се опитват да критикуват великан. Той даже не ги забелязва. И искам само това да добавя нещо много важно. Когато той говори за радикална критика в основанията на този модел, който съществува не просто 500 години, а много повече, той бива обвинен, че примерно използва едно, друго или трето. Вие не може да се откажете от цялата хилядолетна човешка история и различните мисловни и социални практики, които тя е продуцирала. Но това, което Дугин казва, че тук, когато извадите тези отделни концепти от смисловия кръг, който ги организира в една обща идеологическа конструкция, т.е. когато вие взривявате тази идеологическа конструкция, те престават да бъдат това, което са били. Те стават нещо съвършено друго. Следователно, ако имате критики, ги насочете към основата на четвъртата политическа теория, на четвъртия път, а не в това какви играчки има на елхата. Ако имате забележки към растението, но трябва да бъдете на неговото ниво. И подходът трябва да бъде с системно мислене. Да се види цялата конструкция, а не да се хващаме точно за едно винче или болче. Но това, което Боян каза за системната конструкция, е много важно, защото светът на либерализма, особено на постмодернизма, има скрита, но реална програма за деконструкция на света и оттам за производство на частични, бих казал, такива картинкови, комиксови типове мислене за хората. Тоест, в никакъв случай да не се вижда цялата картина. В нейната спрегнатост, в нейната дълбочина, в нейния ужас, в нейната исторически корени и в нейната перспектива. Тогава малкият човек ще се ужаси в какъв паноптикум участва. Именно за това модерното образование, модерният ни начин на живот, той е картинков. Тоест, в никакъв случай да не се види голямата картина. Ето защо, когато вие сте само съизмерни на малкия образ, вие не сте в състояние да разберете, че биват използвани манипулирани в тази картина. И да. Искам само да допълня и това, че не би трябвало да разглеждаме Александър Дугин само като един човек, който е само теоретик, който въобще не се допира до конкретната външна политика, до геополитиката. Титанична политическа дейност, да. Значи, само ще дам такъв пример, че броени часове преди опита за преврат в Турция, Александър Дугин беше в Турция, срещна се с турските евразийци. Той работи с председателя на Евразийската турска партия Пиринчек. Имаше конференции, но той е провел там и достатъчно много разговори с хора, които са на високи позиции в турската държава, както и с представители на турските военни. Така че пътуванията на Александър Дугин в чужбина, те винаги са комбинация между чисто академични изяви и, така да се каже, народна дипломация или някои казват, нали, задкулисна, тиха и така нататък, но общо взето
този втори канал в неговата дейност е също много силен и също много ефикасен и е в полза на Руската федерация. Безспорно. Аз лично бих споделил нещо с нашите зрители, надявам се и потенциални читатели. Аз лично не съм съгласен с Дугин, но това е концептуално несъгласие, което съвсем не намалява и на който да било друг стойността на неговия титаничен мисловен продукт, който той дава и в този случай. Дугин е много силен в критическата реконструкция, именно в нейните радикални основи, на целият западен цивилизационен модел, на това, което се нарича модерност и постмодерност, на основанията, които са произвели тези особени картини на света, либерализъм, национал-социализъм или пък комунизъм. Той е силен в, така да се каже, в основанията на тяхната критика, за да покаже тяхната фалшивост, неадекватност. Но от друга страна ми се струва, че неговия практическите измерения, защото Боби каза за това, практическите измерения на четвъртата политическа теория са все още по-скоро на висше теоретично и концептуално ниво, защото когато слезете на средно или вече надолу, би казал на тактическо даже, вече не на оперативно ниво, нещата по-скоро са в сферата на пожелателното, не толкова на реалното. Дугин привижда, да речем, БРИКС, една доста ефемерна конструкция, като едва ли не институционална алтернатива на сегашния еднополюсен ред, който се, разбира се, някак си конституира около Съединените щати и техните зависими сателити в световен мащаб. Но лично последните събития показаха, че страните от БРИКС по-съединено самото наименование, отколкото страните като самостоятелна геополитическа конструкция. Така че може би и тук Дугин, който прави своя критически анализ на консерватизма, той действително може би трябва да остане верен на собственото си методологическо кредо, което се опитаме всъщност да кажем, че съвременната, може би още не са се родили институционалните, геополитическите, военните, мисловните и всякакви други алтернативи на сега съществуващия световен, най-вече интелектуален ред. Но най-малкото поставянето под въпрос на цялата картина е огромна историческа заслуга на хора като други. Не само той, разбира се. Бенуа и други автори, за които ние говорихме. Да. Да. Много е важно да се има и предвид следното нещо, че самата книга, тя не е затворена система. Тя е отворена система. Той защо го споменава още в Да. Всеки, който има потенциал, има възможности да допринесе за развитието на този четвърти път. А аз като българин, понеже за Македония винаги съм много чувствителен, не мога да не харесвам Дугин, защото той в неговите книги, например в първи учебник по геополитика, да. Той съвсем откровено човека казва, че Русия е получила от България и вярата, и азбуката, нещо, което знаете, че сега в тези дни отново са повод за разправи да. Между България и Русия. И там има още една фраза в неговата геополитика. Той подчертава, че Русия понякога прекалено се заиграва с Сърбия, което кара България да отиде в другия лагер, което показва едно разбиране на ситуацията на Балканите, а не така праволинейно и много опростенчески да разглежда нещата тук, нали, на базата на славянското и православно братство и така нататък. Той нещата ги вижда в детайли и ги вижда в дълбочина. Да, а той има това свойство в дълбочина и в детайли може да види само този поглед, който не стои вътре в детайла. Който не е ниско-долу в конкретиката. Вие виждате най-добре конкретиката, която сте много известен над нея. Много малко са такъв тип интелектуални мислители, които са в състояние да се дистанцират от предмета. Толкова е високо, едва ли не от космическа някаква височина, космическа дистанция, защото само когато се известите над предмета, вие го виждате в неговата цялост. И в това число и в неговите детайли. Така че Дугин, това е удивително съчетание между широкия, типично по-руски, размах на геополитическата, да речем, визия, в нейната, бих казал, мащабност, историческа и ескатологическа даже, и от друга страна, именно на тази база, голямо внимание и познаване на прецизно именно на детайла, за който Боян говори, защото действително той е един от малкото водещи руски мислители в момента, които по-скоро, да кажем така и ние, нали,
подкрепя по-скоро българската теза за по отношение на Македония. Българската теза в интерпретацията на сложните българо-руски отношения през 19 и 20 век, през призмата на сръбския фактор и така нататък и така нататък. В това отношение, между това, аз препоръчвам на нашите, също така читатели и зрители да прочитат неговите лекции социология на геополитиката, където тези неща са доста прецизно изразени, включително и книгата Геополитика, за която Боян говори. Тя е 1998 година. Той тогава ги изнесе като цикъл лекции в Московския държавен университет, ако не се лъжи. Аз съм убеден, че книгата на Александър Дугин ще бъде едно, ще вземе едно от най-личните места в библиотеката на всеки един наш четящ сънародник, който желая да разбере какво става в света, желая да разбере най-новите тенденции в геополитиката, защото тук има и външна политика, има всичко, каквото си пожелаете. Така че тези, които вземат книгата и започнат да я четат, им желая приятно четене. Аз само ще кажа едно. Тази книга не е за всеки. Ако ви харесва сегашния летаргичен начин на бавно интелектуално и физическо умиране, живейте там. Това е книга-бомба, която взривява очевидностите. Не пипайте нещо, което не е за вас.